Благодаря Ти за Твоя дух, който живее в нас. Ти ме помаза, за да изцелявам болните, да освобождавам угнетените, да нося светлина там, където има тъмнина. Огънят на Святия Дух минава чрез нашите ръце, за да се прославиш Ти. Господи Бог изцелява, Святият Дух се движи сега. Огънят му преминава през ръцете ни, за да докосне, изцели и възстанови. Нека всяка верига се счупи, всяко бреме да падне и Божията слава да се яви в живота на народа. Благодарим за тази благодат. Издигам името на Исус Христос. Той е изцелителят, освободителят и Господът на чудесата. Благодаря Ти, Отче, че Твоето присъствие сега се излива. Нека всеки, който чуе тази молитва, да бъде обгърнат от Твоята сила, мир и любов. Амин.